последний эпизод. Поскоро четвертый эпизод на Fortnite. Да надо видеть, конечно. Кто? Само това, само къде танци има, да, знам, че е много малко, но това мога да се позволя. Викът мога да се позволяват толкова много, ще ми го дадете ли? Ай, аз ще ми го, няма, искам се. Ако ще ми го дадете, вижте се наядете. Е, вижда се, вижда се. Страх ме някой да ни дойде тук. Знаете ли каква магика ще направим? Съзнаете ли аз колко съм от... Ой, я... Виждате, ако и вие го чувате. А, да, да. Искам да видя колко е високо. Няма много готини оръжия. Хело! Хело! То с моя тимка. Тук съм клик... Бърз. О, виждам къде става войната. И май ще ги изчакам. Виждам ги. Хора, тихо моля ба. Мисля, че ме видяха. О, те са доста добри. О, това много ми хареса, хора. Тихо мълчете. Thank you.
Fura sam Nuswap. Ajde, vidjeti li go? Haker mazen. Vidjeti li go? Ah, majmuna tam rasna. Ау! Хора, 27 останах. Все пак добре за мен. Да знаете, то с как ще да го кюна. Ще играем соло! Удалете на палче, отдавна не съм казал, обнимайте се. Да, ето виждате, гледам. Ето ми е мен, от кога не съм се показал, от кога не знам. О, почнахме хора. Надявам се... Тари... Сирене маймуно... Ще говоря малко на английски, защото ти говоря с ни приятели. Англичани. Hello. Аз съм се слушал кетики. Хе... Майка ти. Hello. No. Why? No. Tilt Towers. Tilt Towers. Да. Те ми казват къде да скачам и то на английски. So sorry, my friend, sorry. Bye. И ми хора, да. Те много ви хареса това клипче, аз бях да не трябва да се срещи. Бай-бай.